От бизнеса към изкуството. Как се ражда един куклен спектакъл, какъв е пътят му от написването на сценария, направата на реквизита и представянето пред публика, на това се учиха в продължение на 2 седмици над 50 русенски деца. Авторството на проекта «Театрална ваканция в музея» е на групата за детски театър «Камила». Идеята е финансирана по програмата за малки проекти на община Русе. Домакин на ателиетата «Перо», «Сръчко и сцена» бяха лапидариума на Регионалния исторически музей и къщата музей «Калиопа». В къщата, която е родила една от най-популярните истории на Русе, децата сътворяваха техните истории. Първо една приказка, която да захрани другите 2 ателиета. И оттам нататък с най-различни упражнения, литературни, наши провокации, те създаваха малки истории, кратки стихчета, кога абсурдни, кога приказни. Трябва да кажа, че като че ли тази годишното издание понадскочи миналогодишното, ние се надяваме най-много на това. Децата да продължат и вкъщи да се забавляват по този начин, да измислят истории с фантазен бином, с заместване на герои, с прекрасния въпрос, който е най-големия катализатор за създаване на истории. Какво би станало ако? И както всяка приказка започва с «Имало едно време» и тази, която съчиниха децата от Перо, започва така. Имало едно време едно извънземно. Не име Йочи. То много искало да разбере как се забавляват децата. Но забраната му била, когато потегли с кораба си, да не взема книжката с приказки. То забравило за забраната и я взело. Той се презимил в някакъв друг свят, а не в човешкия. Този свят бил светът на приказките, на историите. И там, в света на приказките, се случват серия от премеждия на героите, родени от детската фантазия. Феи, елфи, злодеи, дракони, зли джуджета. А за да добие плът тази фантастично приказна история, децата от ателие Сръчко направиха маските за представлението. Моята маска представлява един главен герой, брат от момченцето извънземно. Това е герой, който ти си нарисувала. Да. И после направих с глина. Той е таласъм. Какво те затрудни в правенето на маската с глина? Най-много очите и ушите. С какво ти беше интересна работата в това ателие? Нещата, като ги правим от глина, много става интересно и забавно. Трябва да направим 6 или 7 слоя с различна хартия. Всеки, после трябва да го отлепим и чак после да го отцветим. Как се справиха децата? Очудващо, бързо и лесно. Вчера за час и половина успяха да моделират маските без никакви затруднения. Само им обясних, показах и се справиха. Очудващо бързо се научиха да боравят с готовите маски и актьорите от ателие Сцена. Впечатленията са повече от прекрасни, защото децата очевидно се забавляваха. Това беше нещо много ново за тях, също почти ново за нас, не съвсем, разбира се. И сигурна съм, че ако примерно имахме повече време, можеха да разкрият потенциала, който има децата. Но определено беше много забавно, много различно, много ново и така. Вдъхновяваха и нас. Уча се как с маска да използвам маската. Трябва, каквото е изражението, това да прави човек. Научих как да бъда актьор, намерих нови приятели, осъзнах нови игри и също така с Марти научих нов език английския. А Марти е Мариолайн Хунс, специалният участник в ателиетата Сръчко и Сцена. Студентката от Холандия е силно впечатлена от работата на театър Камила с децата. Харесва ми много структурата на този проект. Това, че децата са разпределени в 3 групи. И най-вече това, че не се учат само как да работят с маски и кукли, а се занимават с абсолютно всичко. С целия процес, от началото до края. Като се започне с измисленето на сюжети, с създаването на реквизита и накрая с актьорската игра. Това ще ми бъде много полезно в бъдещата ми работа в Холандия като учител по театър. На финала всички участници в театрална ваканция в музея получиха освен аплодисментите на своите родители и приятели и специални дипломи. И разбира се, обещанието на групата за детски театър Камила през есента отново да бъдат заедно.